Сал, мой голяма част от съзнателния ми живот, но с него мой партньор, бизнес партньор, много близък приятел, представител на тази цялата група, за която говорите, обаче тези, които познават спецификата вътре в тази група, трябва да им е ясно, че всеки човек е отделен сам за себе си. Едно, второ, не, никой няма задължението да прави каквото и да било. И трето, ако аз съм бил партньор на Стоил Славов в тесния бизнес, който той е правил, който е живета истина, не означава, че съм участвал в диапазона, целият диапазон на тази групировка от бизнес. Първо. И това се доказва, ако някой е искал да го доказва, последния начин. Някои твърдят СИК, че съм бил какъв шеф на СИК, така ли? Т.е. даже имам и някакви географски параметри, така ли да разберам? Добре. Много просто ще ви обясня. Когато имаше СИК, от самото начало, а малко по-късно и ВИС, държавата съвсем естествено да до най-висшите авторитети, някои правителства, бяха привърженици на една от двете тия групи. Нали? Помните? Всички се обославяха, афишираха, всеки се беше в градите, обясняваше кой от кои е и кой от кои не е. Разбирате ли? Дори някои правителства си позволиха подобно залитане. Питам аз следното, отговор на въпроса, питам следното. Ако тогава, между другото, усещането да си такъв, за какъвто ме описвате, така много гаделичкащо, много така, всеки човек би, може би, се гордял да е такъв в изолирания момент, за който говорим. Ако тогава съм бил такъв, питам на следното, това е бил лицензиран бизнес. И по-късно, когато стана Булвинс, пак е лицензиран бизнес. През цялото време бил лицензиран бизнес, т.е. законен. Бизнес, който генерира доходи, които подлежат на фиска. Нали? Така. И през цялото това време аз имам тая власт, тая позиция. Защо не съм се регистрирал като такъв? Предвид, че в този конкретен момент това е било невероятен престиж. А друго искам също да ви кажа, проверете ясно, точно и категорично. От ден първи, когато съм бил малък, съм почнал да правя бизнес. Аз винаги съм се регистрирал в бизнесите, винаги съм се афиширал вътре. Никога не съм имал поставени лица да ме представляват където и да било. Аз съм лично с името си съм участвал в фирмите, в които работя. Създавам, помагам на тях и така нататък. Защото не във всички съм бил управител. Не навсякъде си има ръководни постове. Имал съм съдружия, но не ръководни постове. И тук питам. Къде в регистрациите на СИК ще намерите моите име? Това граничи с шизофрения, това никога не се е случило. И въпросът ми веднага пак е същия. Защо в един отрязък от времето, когато това е най-престижната позиция, аз не съм я взел, не съм регистрирал, тъй като това не е нормалният начин на действие, няма нищо нередно да го правя, всички доходи така ли, че са законни, една причина няма аз да не съм се регистрирал. И сега искам да ми отговорите ви поне един път. Защо нямам регистрации в СИК? Защо нямам регистрации по-късно и в Булвинс? Каква е причината? Какво нередно е имало тогава да ги направите регистрации? Нищо, нула, чист бизнес лицензиран. Защо не съм се? Защото никога не съм имал нищо общо. Помагал съм, познат съм бил на фирмата, помогнал съм и с някакви съвети. В самото начало, в най-ранния генезис, съм им помогнал с това къде да се намерят офис, горе-долу как да се държат и да се оправят и да се съобразят все пак, да няма ексцесии и така нататък. Това е което съм логистично, чисто казвал 2-3-5 приказки. Познавам голяма част от хората, собственици, със собственици и така нататък. Една от причините, между другото, е несъгласието ми. Ние сме приятели, нямаме такива някакви търкания, сериозни и тежки. До един конкретен момент, по-късно не е точно така. И никога не е имало причина, ако това е вярно, аз да не участвам законно в това. Това е най-естественото нещо да съм го бил направил. Освен това, с оглед и младостта ми и това, което едва ли не всеки тинейджър да иска да е на една престижна позиция, защото за изолираното време, за което говорим, това беше невероятно престижно нещо. Питам аз защо не съм се обозначил, защо не съм се регистрирал. Какво наредно има се регистрираш в законен бизнес, който генерира някакви доходи, плащаш си данъците и усвояваш остатъка.
Какво правим? Защо не съм? Защото не съм. Между другото искам да забележите и следното. Направете едно проучване, кога някога веднъж да съм имал афинитети към охранителни фирми. Не само към застрахователни, към охранителни фирми. Никога. Нула. Нито една. Нито една регистрация. Нула. Нито едно поддържане на такава. Нула. Това не граничи с моите икономически интереси. Никога не е граничило. Нито тогава, нито по-късно, нито сега. Аз не го разбирам, този бизнес. И тогава, и сега. Не съм професионалист, аз се раз да мога да се позволя занимавство. Разбирате ли? А човек трябва да прави това, което може. Аз не съм. Не виждам причина, предположение всички тези регистри са свободни, защо някой толкова, като иска и е тежко жаден да научи нещо, не отиде по надлежния ред, да изкара, да заведе регистрации, да отиде да зададе даден въпрос на авторитетни лица, да каже, бе, този има ли някакъв допер реален или няма? Изкарате ви регистрациите, участвал ли или не участвал? Защо да не участвам предвид, че казваме следното, като изключим София окръг, най-големите приходи на тази фирма, застрахователна компания по-точно, СИК, най-големите доходи бяха от Бургаски регион. Това означава ясна лицензирана чиста печалба. Защо аз не участвам в тази печалба? Защото съм враг на джоба си ли? Елементарен въпрос ви задам, проверете го това нещо. Не дейте така, бъдете сериозни. Бъдете сериозни. Аз мога да съм и за източното полукълбо, шеф на не знам какво. Това не е сериозно. Няма как да е сериозно.